Баба Атанаса е родена в сламата. Клали прасето тук в двора. Майка ѝ се развълнувала, отишла в обора и родила. Това било преди 100 години, тук в Найденгерово, където съм дошла днес да видя тази 100 годишна жена. Тя цял живот все в селото си е живяла. А какво още ще ви разкажа сега. Вървя по пътечката към къщата и си представям онзи мразовит 8 януари през 1923 година, когато се родила столетницата, при която отивам. Студът усещам и суматохата около коленето на прасето. Едно време децата се раждали между суетнята в къщи и на полето. За това не се говорило много. Приемало се като тайнство, на което били посветени малцина. Свекървата и някоя по-стара жена от селото. Помагачка. Акушерки имало предимно в градовете и били малко. Но по-интересното е, че лекарите били още по-малко. По това време ражданията ставали предимно у дома. Първата специализирана АГ болница, Майчин дом, е открита през 1903 година и тогава в родилното отделение е имало само едно легло. На леглото седнала намирам и днес баба Атанаса, но тя хич не обича да седи. Хамалогия и дайте на тази жена. И до днес без работа не остава. Баба Атанаса учила до 10 годишна. Тогава повечето семейства избирали кое дете да изучат. Трябвала им работна ръка, не ученици. Аз много съм прекарала. Цяла история съм. Мя ти казвам, дека 250 овце имаше дядовца. Безропотно приела съдбата си да се грижи за добитъка, пасла овцете, грижила се за воловете, почиствала магаретата до своя 18-ти рожден ден, когато се омъжила. Виж, моя дядо и баба у нея стари си. Кои? Моя баща, майка му и баща му е доле. А ние сме горе с моя юнак. Твой юнак? Нервените хора са такива. Малко простичек беше. Далеч от клишето за умрелите или добро или нищо, баба Атанаса си казва това, което години наред ѝ е тежало. Мъчно се живее с нервни хора. Но днес се радва на 3 дъщери, 5 внука и 4 правнука. Единият има намерение лятото да я заведе да види морето. И до София само веднъж ходила баба Атанаса и два пъти до Смолян. И си се родила там в обора. В обора? В обора. Там сме гледани. Дядо имаше 5 момчета и 2 момичета. Ам с какво се прехранвахте, бе, бабче? Ма 250 овце да има и да има колко. 200 ниве, декаре. Викаш, не е било глад. Не е. Мляко, сири не правеше дядо. Ама обичаше момчета, момичета. Я, мен на дела теха много. Защо не обичаха момичетата? Ми да знам, но ти... О, ти да знаеш как ме удари баша Мария на качина на магарето. Песни си много пяла и много си песни в тази тетрадка записала. Песен Карка, за Елена, песен за Коледа. Дали щеш ми запя някоя песен, бабо? Само ще ти запея тази вчера, дето. Аз съм притеснена, сега да речеш. Колкото можеш. Когато бих овчарин, овцете си пася и никога със сладко ни съм диял, не спал. Браво, бабче! Още една ще да изпея. Добре. Друга дега. Сам други веки, то съм дълго. Ма не мога, аз не имам сила. Хубавко пееш, много високо я почна. Не, аз първи глас пея, не мога. А коя друга викаш, че ще ми изпееш? Една има. Провикнал се е Никола. Провикнал се е Никола от връху Стара планина. Училището, знаеш как сме пяли турчин, пред гора вървеше, много рубини караше. А най-напред върви Тодорка с мъжко дете на ръце. Турчин Тодорка думаше. Я хвърли дете от ръце, напред русата да биеш към и са конят не кваси. Ти представиш ли, да хвърли детето, да му се ни мърси коня в водата, обира русата. Турчин Тодорка думаше, охана,
Много песни знае баба Атанаса, много песни пее, много можела да плете и чорапи на пет куки, и на една кука красиви дантели, жакардени покривки и на стан много такала, ковьори и шарени месали. Наскоро дъщеря й паднала и си счупила ръката, и за да й помогне в края на ноември, баба Атанаса заровила асмите и сама прекопала градината. Тази столетница е много здрав човек, не са я стигали никога болешките, пие само лекарства за кръвно и вечер по половин хапче за сън и не пропуска да си вземе дажбата от пробиотик всеки ден. Да, доктор, не съм удила, а така да ми кажат, ти нищо не казват. Лекарката вика, и моите крака ме болят, вика, това не, вика ти. Ти кажа, много работи заради това, вика, да болят краката. Нашата лекарка. Лекарката вика, че и нея боли, така да не се оплакваш много. Какво мислиш, кое време е по-хубаво? Тогавашното или сегашното? Виж, имаше и сирмашки хора, но всеки си имаше. По 5-6 дята се имаха. Сега нема и че и ора нема, тук момиче и момиченце нема, кой да роди. Разбери. Деликатно време, аз го не ми поволя с това време. Така. Особено па сега тия голоти, дека ги гледам по телевизията, ама я да ги гледам, разбери, мраза. Тогава бе по такъв народа, скромен, така. Не обичам и да ги гледам, даже затворя телевизията да ги не гледам. Така безсрамни хора. Вижте, не срамуват хората. Боже, това работа много да ти кажа. Ама сме работили. Аз не знам милю звук никога. Не съм отишла прамова, беда, това, зоне. Такава съм, само работа. И сега не мога се да е ляг. Тая градина аз се купая и с бела съм я обръщала. Купаеш си? Купа. И трябва бера. И вчера съм брала трева. Ляк не може да. Си кажа колко чорапи съм плела, 50 чифта. Ама си изговорих, ръцете се запалиха. Деха, и виж какви се наха. Ама от преждата се изгоряха, нали? От вълната. Деха върса и дека съм плела чорапи. Представете ли си, скъпи приятели, да изплетеш 20 кг вълнена прежда така, че да ти изгорят ръцете, да те паре цено, огън ги е горял. И то остана преждата ни мое, да, вече тя като ми горя. Още има 40 парчета напредени от моите ръце. Бабо, ние ще си ходим, че път ни чака. Много хубаво, че си поговорихме. Ох, колко има да приказвам, аз дека съм... Цяла история, дека съм зародила, какво съм прикарала пред целия живот с мулове, с стари хора, с всичко, волели, дяца. Тук ми се разцепи, дека съм падала и че джуката ме е цепната тук. Джуката е малко? Грозиев ден. Не. Много ти благодаря за това интервю. И сега снимате ли ма сега, дека приказвам, волели, не. Ами снимаме. Оле. Нали нямаш нищо против? Нема. Ще си взема кокиченцата. Деми си. Може да се набереш още като искаш. Защото знам, че са от теб, ще са ми много милички. Благодаря ти. Ясно, го обичам, мадано. Да, дай Господ да живееш, може. Труден е много живота. Бабче, аз ще запомня твоята усмивка и твоето благо личице и тая хубава приказка, която си казахме. Това беше, уважаеми зрители, а тук от Найден Герово се разделяме с вас и баба Атанаска, 100 годишната баба Атанаска. Живе и здрава, да си, Боже. Милите хора.